И здравейте хора, аз съм Дакта от Bulgarian Battle. Знам, че качеството на телефона не е много хубаво. Днес ще правим анбоксинг. Анбоксваме новата ми клавиатура. Ето. На Hammer е, както виждате, за 30 лева. Така, ще спра клипа, за да видя какво има вътре. И пак ще го пусна. Така хора, отворих клавиатурата, поставих я на компютъра и вътре ще намерите упътването, нали, Hammer. Ето клавиатурата, част нея. Тук има резервни бутони. Ето факс, който се вадят. И тук има някаква брошурка за сайт, може би, не съм сигурен. Ето тук има опаковки. Така хора, сега нека да пристъпим към клавиатурата. Бум! Ето я! Това е клавиатурата. Както виждате, големичка. Нали? Включил съм я в лаптопа тук. И така. Ето, пробвах я на една игра. Добре работи. Сега искам да видите колко е голям USB порта и смисъл. Вижте, колкото показалец, че е по-голям. Вижте, колко е голям. Клавиатурата, копчетата, които са резервните, които са само на сините. Нали може да си ги смените, ако не ви харесва цвета. Също е това издълженото, което се вади, но не искам, защото после може да не мога да го сложа. Ето да я видим отзад. Ето, както виждате, има крачета, нали, да я дигаме, ако искаме. Ето има и гумички, за да не се плъзга самата клавиатура. Ето от тук се вади. Ето ги гумичките. От тази и от другата страна. Ето и от тук се вади от другата страна. Тук, както може да забележите, има дупчици. Ето. Тук. И тук също не знам защо са. Ето, Hammer. Ето, както може да видите. Не е машинна, но не е чак толкова шумна, все пак. Не е машинна, но не е толкова шумна. И така, хора. Ето може да видите логото. Искам да фокусира. Фокусна. Ето вижте само колко е готино логото й. Това ще е от видеото. Ето, ако се чудите на коя игра съм я пробвал, ето само да видите. Critical Ops от Фейсбука, нали? Трябва да се изтегли. И това ще е за клипът. Бяхме с Дакта. О, не. Аз бях Дакта от Bulgarian Battle и това беше за нашата клавиатура. До скоро ви.